Подръжте им червея. Всичко това, което се случва е мода. Изкуствени брандове, които определят вкусове. Индивидуални вкусове, превърнати в масови вкусове. Целта е неясна. Източниците също са неясни. Но определено бесовете и гносотата имат своите медии, финансиране, организация, а нормалността няма. Когато се говори за вкус, желания, купнежи или предпочитания, има огромна сива зона, свързана с неясни обекти на желанието. Всеки си башка луд, както се казва. А желанието се формира по подражание. А подражанието се случва в детската възраст. За много от гадостите на света децата просто не се сещат, ако не им покажете гадостите на света. Ще дам пример от кулинарията. Там патологията е абсолютно ясна. Някои първични вкусове са по дефолт. По определение. Това са горчиво, солено, сладко, кисело. Те се определят от естествени рецептори на езика и гърлото. Няма рецептори за гнусно, за отвратително. Идеята за отвращение е привнесена от цивилизацията. Опростено тя е свързана с здравето и хигиената. На човечеството е отнело хиляди години, за да се научат хората да не пият кръв, да не ядат мърша, и да познават разваленото, което те разболява. Оттам е и връзката с отвращението. Възрастните, назад, 100 000, 200 000 години назад, възрастните дефинират отвращението от децата си, формират идея за гнусното, не за друго, а за да ги предпазят. На това се е крепяло оцеляването ни като вид. На страха от змии и знанието, че колкото и да си гладен, червивото месо е смъртоносно. Сега разбира се, тук технологиите могат да опровергаят нашия инстинкт за оцеляване. Ако сготвите червиво месо както трябва, то може вече да не е смъртоносно. Може да е това да е въпрос на подправки, на брендиране, на реклама, на презентация. И това червиво месо, което преди убиваше, сега да бъде модерно заядане и дори да е много скъпо и дори богаташите да дават пари, а бедняците да мечтаят за червиво месо. Точно това се случва и с трансхуманизма. Гадното дори не е дефиниран като ясно понятие, но е брендирано вече като мода и като човешко право. Не знам дали забелязвате примката, с която правата на бесовете се превръщат в правила за всички. Това е изречение си го татуирайте. Правата на бесовете се превръщат в правила за всички. Това обаче трябва да се спре. Сега, кой ще ви спре вас да ядете червеи? Никой не е в състояние. Ако е модерно, ядете червеи. Аз дори тук съм си взел малко червеи и мога да ви ги покажа. Чудесни, живи, много скъпи, между другото. Те и купуват рибарите. Никой не може да ви спре да ядете черви. Между другото, аз знам как се постига рейтинг. Изглеждаш два-три черви и жесток рейтинг веднага влиза. А аз обаче се опитам да правя канал за нормалното. Да не ядете черви. Не се ядат атавизмите. Нормалността показва, че черви не се ядат. Е, тук те ме се ядат, защото са много добре подправени. Но тук идва един съществен момент – скъпи деца и най-вече чудни родители. Моментът, в който някой възрастен казва на вашето дете подръж ми малко червия. Подръж малко моя червей. Подръж малко нашия червей. Това е твоя червей. Той е чудесен. Децата са любопитни, знаете. Ако им кажете, че червия е техно право и е част от приятни преживявания, в такъв момент естественото любопитство на детето ще надделее на инстинкта за самосъхранение. Тогава трябва да му обясните, че любопитството води винаги до две неща. Понякога е фактор на прогреса, а понякога от любопитството умира котката. Известен е експеримента, в който става ясно, че гаден вкус няма. Двама родители могат да научат децата си да ядат черви и по подразбиране и подражание червите няма да имат гаден вкус за тези деца. Ако родителите са им внушили, че това е м муцка прясно. Термините гнусно, гадно, отвратително, нередно са придобити състояния и те не са предопределени. На това набляга трансхуманизма. Обаче, хигиена, здраве, репродукция, естествени или придобити рефлексии са тия три свързани неща и те се създават чрез възпитание, чрез вношение за правилно и неправилно. Едно от тях е вношението за отвращение. Значи, правилно е това, което не те отвращава. Срещу това обаче се борят трансхуманистите и прогресистите. Те казват на вашето дете. Гадни неща няма. Задни входове няма. Всичко е преден вход. Има модерни неща. Има свободни неща. Подръж! Подръжте ни червия. Това казват тези хора. И аз се опитвам да обясна, че това е малко от малко ненормално и безобщина. Подръжте ни червия по отношение на децата не бива да има малко за индуктринацията. Има технология на индуктринацията. Тя е стигнала до такива размери, че всеки е уязвим и влиянията все повече невидими и изкушаващи. Позо се прозорец на Обертон. Ще ядем черви и мате ще бъдат специално произведени за вас. Мате са протеин. Мате постепенно и бавно гносотата се превръща в нещо нередно. Що се, се гносиш ми? Това е толкова яко. Що е? Позо се допълнителен кадър. Подсказват ти, че няма да е лошо. Да хапнем малко черви или поне децата да да го подържат. Прибирам ги тук, защото, защото това е индоктринация. Цялото студио ще стане в черви. Така активистичната идея за гносота наследена от нашите предшественици, оцелели, спазвайки тази идея за гносота, атавистичен рефлекс за правилно и неправилно инстинкта, който разпознава бесовете в общата пещера, това до сега ни спасява, това се задейства в този момент, в това студио, в мене и в вас. И това трябва да се поощрява. А те ни казват, абе, вие не сте прави. Абе, вие май сте престъпници. Дайте права, иначе сте престъпници. Несъмнено, ако вярвате в дявола и знаете, че неговата задача е разложението и смъртта, ентропия на тяло и дух, вие вече задействате инстинкта си срещу трансхуманистите и тяхната индоктринация. Вижте, време е да го кажем. Трансхуманистите са не просто греха, те са дявола и те са бесовете. Казвам го не защото съм много религиозен, а защото нямам по-добра дефиниция. Вие не искате да държите червия, не искате да ви бъде предлаган, не го искате, не го искаме и за децата ни. Подръж ми червия, според мен е престъпление. И в този момент, когато ние не искаме тия неща за децата ни, се случва трансфашизмът. Ако не приемате техния червей и не го изедете, и не го рекламирате, и не сте съгласни с него, вие вече не сте част от племето, вие не сте част от времето, вие не сте част от Zeitgeist. Съпротивата ви срещу червия трябва да бъде сломена. Дух, инстинкт, атавизми ви казват, че това проваля племето, че времето е идиотско, а Сайтгайст е скапан. Но те ще продължат с тяхната машина на разложение, която ви пробутва червейчетата. А вие, а ние, ние какво ще направим? Ние ще се съпротивляваме. Много е просто. В тази съпротива или ще ни убият, или ще вдигнем температура и ще оцелеем чрез страдание и пречистване. Както винаги се е случвало и, когато е било модерно да се пие кръв, когато е било модерно да се яде мърша, когато е имало модерно, е било страшно, е било модерно да има междувидови копулации. Вижте, това може да са човешки права. Не го отричаме. Това може да са весели карнавални из изключения. Може да са експерименти човешки или на младостта. Но това, което ни предлагате, децата да поддържат вашия червей, това не може да бъде доктрина на човешкото оцеляване и на човешкия прогрес. Аз съм Мартин Карбовски и се опитах да ви обясна с живи, с живите си приятели, червейте, за какво става дума в страшния вой на трансхуманистите срещу нежеланието ни Децата да не поддържат този червей, който ни предлагате. Рекламата, розовите търговци на полове трябва да останат извън училищата. За всички, които се притесняват, нито един червей не пострада по време на този запис. Благодаря за вниманието. Ще ги върне в природата.